Ама ти си опасен, бе! Всеки път се окъкваш така как трябва, баш преди празниците, нали? А Нова годин, а рожден ден и па си го закръшил. Виж сега, имам правилните хора, ще имаш и за подаръци, ще има и за Нова година, ще има и за рождения ден на жената, не се коси. Ако пак си се окъкал, като моя приятел, имам решение за тебе. Ако имаш нужда от пари и си от София, при моите приятели от Hera Credit нещата винаги са ток. Защото дават до 5000 лева с лошо цекаре. Ако ти трябват парички, заповядай на булевард Александър Маринов 51 и да Коледа. Подаръци ми трети. Аз ще се възползвам от Hera Credit. Кандидатствал съм онлайн и съм дошъл да си взема паричките, че да и на мене ми трябват за подаръци, да му се не види. За подаръци. Благодаря, момчета.